В свят, в който тялото ни ежедневно е подложено на стрес, ние избираме Grevia BG. Да се върнем заедно към най-мощния източник на баланс – природата. Grevia събира силата на внимателно подбрани натурални екстракти, съчетани с съвременна наука, за да създаде формули, които работят синергично. Нашите продукти са създадени с мисия – да подкрепят тялото ти там, където той има най-голяма нужда – за повече енергия и жизненост, за по-силен имунитет, за концентрирана умствена яснота, за красив външен вид и здраво бъдеще. Защото здравето не е случайност. То е избор. Избор за по-добър ден, по-силен организъм и по-пълноценен живот. Grevia BG предлага широк спектър от специализирани формули за метаболизъм, детоксикация, фокус, хормонален баланс, имунна подкрепа и клетъчно здраве. На Grevia BG откриваш всичко нужно, за да подкрепиш тялото си отвътре. С чисти съставки, висока концентрация и доказано качество. Подарете на тялото си уважение, дайте му нещо истинско, живейте в синхрон с природата, ползвайте превантивно, не чакайте дълго, живейте здравословно с Grevia. Здравето е живот, а живота е избор. Виж, помисли, избери и на Grevia BG се довери. Бъди себе си, бъди с природата, бъди с Grevia. Натурална сила и прецизност на науката. Започни промяната днес.